Привет от мен, аз съм Кико и в това видео ще покажа как можем да се напишем една анонимна функция в JavaScript, която просто не смята две числа. Това е пример за анонимните функции и съвсем елементарен, съвсем базов, така че започваме направо да го пишем. И за целта ще си направим две променливи. Едната ще ни бъде x и те ще има стойността, еди каква си. Другата ще ни бъде var y с има y и ще има еди каква си стойност. И сега третото нещо ще ни бъде променливата, която ще я кръстим сметката. Така, сметката с малко ще я напиша. В която ще ни бъде анонимната функция. И вътре в функцията ще стават самите сметки. Сега, в самата функция вътре си правим една променлива, в която ще извеждаме, да речем, резултат. И сега тук си правим самото сравнение. Например, ако x е по-голямо от y, тогава резултат ще му присвоим следните стойности. Ще извлечем като текст x е по-голямо от y и стойността на x е, и тук извеждаме стойността на x, иначе резултат е равно на x е по-малко от y и стойността на y е натиснах не каквото трябваше. Сега това нещо го затваряме и му даваме return резултат. Готово. И сега остава просто в конзолата да си го изведем. console.log. Така, сметката. Цъкаме Enter и сме готови. X е по-малко от Y и стойността на Y е. Да, това е така и X действително е по-малко от Y. Това е, което исках да ви споделя днес за анонимните функции. Благодаря ви за вниманието и до скоро!